никога за хората на строя генска граница. И искам да се извинявам, че сме много време. Да кажа, че вече с нова анимация, която е реалистична. Като един вид CSGO. Първо не е купена. Моите видео ще има името на играча е в самото описание. Извини, че не съм качал клип от много време, ама нямаш как. Тъпа даскал все пак. И маняка моя гледа. Искам да кажа тук, че може да цепите вашите играчи, тя ще ги демонстрирам. Секунда. Вземем гледа. Тя ще ги демонстрирам. Вижте тази пояка, смисъл му смени да си пиша някакъв тим. Ето сега аз съм си направил чата в зелено. И да. Аре, вижте бомбата колко е по-реалистична. И пишете код, аз играх също като CSGO. Един мой приятел ми е показал. И да, и вижте като натисните мирника, вижте как стана. Аз също два. Окей. Пак ли сме? Sector clear. Sector clear. Cover me. Бомбата не е в мен. Така, позове. Да запазим Стреляхме. Сега ако ми гръмнат една граната, ще
Така. Пак съжалявам, че не съм качал в това време, но просто нямаше как. Fire in the hole! Follow me. Че да им кажа да заложа бомбата тук. Cover me. Affirmative. Bomb has been planted. Да. Terrorists win. Това но я пожара, смисъл аз не искам да игра, не знам какво. Okay, let's go. Fire in the hole. Affirmative. Fire in the hole. Fire in the hole. Ако щите, Fire in the hole. и лайк сега това някакъв. Извините, ако се чува изобщо. Обаче ако се чува... Отцепи си мене, Чакай, къде си, Харо, чакай, Харо, помни. Ай, тапак! Ай, съм чуя за... Follow me. Значи маски ще не жълта една бомба и сега жълто ние в маски ще нагиб. Много тръпа това и благодаря за гледането. Assistance. Terrorists win. Да, виж колко побързо хвана батони. Go, go, go. Трябва да играем писал така. Може малко долу на мен не ми лагам малко, смисъл, но не много. Добре. Момче, да съм. Добре. Bomb has been planted. Така. Ако кажете на какво е... Майко, то сме направо ми скъса. Избрам ни къде ходи си ти, бе. Terrorists win. Вземате.
Tudo não é bom. É, funciona. Костана нарисувал. Да, хора, това ще купна. Нямам какво да харесал. Дайте лайк, абонирайте се и коментирайте. Името на CS ще бъде добавено всяко. Пак се знам, че не съм качал от много време. И ще не знам какво стана. Team Drop, чакайте сега. Какво беше мап. Добре. И да, това е шкутне, надявам се кой да харесал. Е така изглежда играта. Играх тези сервери, ако искам да играем на финал. Ето в тези. В тези сервери играем. 6 мига гейминг игра повече. Тук също игра Brothers. И да, това ще за клипа. Надявам се да ви е харесал. Дайте лайк, абонирайте се и да.